Renault Master 2008 година в случая. За пореден път ни се къса маншона на карето. Сега удобната страна е. Ето къде е скъсан. Сега, за да го сменим, трябва да извадим карето от главината. Затова трябва да махнем първо джантата, да свалим апарата за спирачките, махаме накладките да не падат. Така, откачаме кормилната щанга. Една гайка държи и с ето този инструмент вадим шарнира от ухото. Махаме сензора за ABS, защото при напане тук кабела като нищо може да скъса. Задължително махнете ето тази планка, която е тази. Тя седи. Седи. На къде беше? Ето така. Тя държи сензора на кабела на ABS и маркуча за апарата за спирачките. Махнете я, за да не се случи както седи така да забие в шарнира и да ви скъса маншона. След това развиваме гайката на горния шарнир, напъваме с един лост и сваляме. Така, сега ще махнем тия двете скоби. Ще изрежем маншона, той така или иначе е скъсан, ще го извадим, ще почистим и сега вижда се тук как е хванал ръжда, ще изчистим хубаво и шлиците, тъй като малко трудно излязоха, ще почистим на двете места и ще напръскаме с един спрей с медно покритие има, за да не забива. Сега, понеже доста често сменяме този маншон, поръчахме един силиконов, който се слага без разглобяване на карето, без вадене на карето от плоската. Сега ще видим как става. Така, това, което правим е да сложим маншон ето на този инструмент. Той е пневматичен на въздух. Сега, секунда. Така, нанизваме го и полека започваме да разпъваме. Маншона би трябвало да се разтегне. И да се нанижи в карето. Така, понеже ми е трудно с една ръка, ето, в момента сме нанизали маншона, разпънат и вкарам в карето. Вкараме хубаво навътре и спадаме въздуха, така че да можем да извадим маншона. Сега пак трябва да пусна едната ръка, защото карето трябва малко навътре влезе още. Изнизваме го и маншона е вкаран.